Жертвите на домашно насилие у нас ще могат да подават сигнали 24 часа в денонощието чрез мобилно приложение. В зависимост от съдържанието на съобщенията, те ще бъдат пренасочвани към МВР, адвокатските колеги или друга институция. Мобилното приложение ще допълва националната телефонна линия за първична правна помощ 0700 18 250. В България през последните години бяха разработени няколко мобилни приложения и платформи с важна информация, възможност за подаване на сигнали и много практически насоки за жертвите на насилие. Несъмнено, мобилните приложения и смарт-часовниците дават много възможности за бърза комуникация, локализиране и навременни мерки. Друг метод за превенция от насилие са видеоигрите, разработени с цел да образоват тинейджерите да разпознават насилието и да се измъкват безопасно от такива връзки. Пример за това е ежегодният международен конкурс за иновативен дизайн на игри Life Love Game Design Challenge, който се провежда от 2008 година. Печелившите видеоигри се публикуват и популяризират, за да насърчат ученици, родители и учители да научат как да разпознават и избягват насилствени връзки. Участниците в конкурса трябва да създават видеоигри за насилието сред тинейджери, но без да използват насилие в самата игра. До момента отличените дизайни са от държавите Аржентина, Белгия, Канада, Англия, Индия, Ирландия, Мексико, Швеция, Тайланд и САЩ. Конкурсът се организира от американската неправителствена организация The Jennifer Ann Crescente Memorial Group, създадена от бащата на 18-годишната Jennifer Ann Crescente, която е убита през 2006 година от своя партньор малко преди дипломирането си. Организацията цели да запази паметта на Jennifer Crescente жива чрез образование и добри дела, разпространявайки образователни материали в училища и организации в САЩ, участие в национални и регионални събития и организиране на срещи с тинейджери. В края на рубриката напомняме и за денонощната гореща телефонна линия за пострадали от насилие 0800 18 676.